В продължение на 6 години един крал живеел в криене, докато всички вярвали, че е мъртъв. Библията записва войни, пророци и чудеса, но почти никой не говори за жената, която мълчаливо спаси цял трон. Когато дворецът се превърнал в място на смъртта, тайно решение променило съдбата на Израел. Бебе било отвлечено от екзекуция, тайна била пазена в храма и в продължение на 6 години никой не знаел какво всъщност се случва. Това е историята на Йосавее. Жена, която не е държала меч, не се е възкачила на трона, но е била използвана от Бог, за да запази обещание, което не може да умре. Преди да продължите, напишете в коментарите «Бог действа в тишина» и се абонирайте за канала, за да не пропускате библейски истории, които почти никога не се разказват, но продължават да ни говорят дори днес. В историята има моменти, когато всичко изглежда загубено, когато хаосът превзема, когато злото сякаш побеждава. И точно в тези моменти Бог действа по начин, който никой не очаква. Историята на Йосавее се развива по време на един от най-мрачните периоди на Юдейското царство. Царският дворец, който би трябвало да бъде символ на справедливост и защита, се е превърнал в сцена на предателство и клане. Родословието на Давид, същото родословие, чрез което Месията ще дойде на света, е било систематично унищожавано. Наследник след наследник, дете след дете, но сред този хаос нещо необикновено щеше да се случи. Не с армии, не с епични битки, а чрез жена, която избра да действа, когато всички останали мълчаха. Жена, чието име се появява само няколко пъти в писанието, но чието акт на смелост промени хода на поколенията. Йосавее не беше пророчица, тя не беше царица, тя просто беше някой, който разбираше нещо дълбоко. Когато Бог даде обещание, нищо не може да го разруши. И тя беше готова да рискува всичко, за да защити това обещание. Но за да разберем какво е направила, първо трябва да разберем ужаса, с който се е сблъскала. Какво наистина се е случило в този дворец? Коя е била жената, която е наредила убийството на собственото си семейство? И как едно единствено тайно решение е успяло да оспори абсолютната власт? Цар Охозия беше умрял, убит в битка, оставяйки трона празен, а царството уязвимо. И именно в този момент на слабост майка му Готолия реши да завземе властта, но тя не искаше просто да управлява. Искаше да се увери, че никой никога няма да може да я предизвика. И така, тя направи немислимото, нареди екзекуцията на всички свои внуци, всички законни наследници на трона. Невинни деца, хладнокръвно елиминирани, за да защитят амбицията на жена, жадна за абсолютен контрол. Представете си цена дворецът, някога сцена на празненства и живот, сега ехти от приглушени писъци и отчаяни бягания. Войници маршируват по коридорите с ясни заповеди. Майките се опитват да скрият децата си, знаейки, че няма къде да избягат. Миризмата на страх и смърт прониква във всеки ъгъл на това място, което би трябвало да е свещено. Готолия не беше просто жестока, тя беше поклонница на Ваал, езическото божество, което изискваше кървави жертвоприношения. Нейното влияние беше дълбоко покварило Юдея. И сега, като елиминираше Давидовата линия, тя не само консолидираше политическата власт, но и се опитваше да унищожи самото Божие обещание. Защото Бог беше обещал на Давид, че тронът му ще бъде утвърден завинаги, че от неговите потомци ще произлезе царят на царете, а Готолия, съзнателно или не, директно атакуваше това обещание. Но има нещо, което тиранините никога не разбират. Можеш да убиваш хора, но не можеш да убиеш Божията цел. Можеш да заглушиш гласовете, но не можеш да заглушиш Неговата воля. И докато Готолия празнуваше победата си, мислейки си, че е елиминирала всяка заплаха за царуването си, Бог вече местеше фигурите на дъската. Едно от тези произведения имаше име Джосеба. И това, което тя щеше да направи, щеше да промени всичко. Йосавее била дъщеря на цар Йорам и сестра на цар Охозия. Тя познавала коридорите на двореца, знаела заговорите.
И когато видяла какво прави собствената й майка Аталия, трябвало да вземе решение – да мълчиш и да оцелееш, или да рискуваш всичко, за да спасиш живот. Библията не ни казва какво е минавало през ума и в този момент. Не знаем дали е треперела от страх, дали се е колебала, дали се е молила за смелост, но знаем какво е направила. Докато войниците са изпълнявали своя план за смъртта, Йосавее е действал. Тя взе Йоас, бебе само на 1 годинка, син на мъртвия цар и внук на Готолия, и го скри. Буквално го взе изпод носа на убийците. А заедно с него и дойката му, жената, която се грижеше за детето. Помислете за риска. Ако бъде разкрита, няма да има милост. Готолия не би пощадила дори собствената си дъщеря за предателство. Йосавее знаеше това. И въпреки това тя избра живота. Тя избра верността на Божието обещание пред собствената си безопасност. Понякога вярата не е в това да видиш чудото да се случва пред очите ти. Става въпрос за това да правиш това, което е правилно, дори когато всичко изглежда невъзможно. Дори когато не виждаш как Бог ще го реши. Йосавее нямаше божествено разкрит план. Тя имаше убеждението. Това дете не можеше да умре. И тя беше права. Защото в това безпомощно бебе се криеше бъдещето на една нация, продължението на едно обещание, надеждата на един народ. Но спасяването на Йоас беше само началото. Сега тя трябваше да го скрие. А мястото, което избра, никой никога не би го очаквал. Как да скриеш бебе в дворец, пълен с войници, търсещи точно това бебе? Как да се ориентираш в охраняваните коридори, покрай стражите, лоялни на кралицата Кървавица, и да стигнеш до безопасно място, без да бъдеш забелязан? Библията не описва подробностите, но можем да си представим напрежението. Всяка обмислена стъпка, всеки задържан дъх, бебето здраво увито, за да не издаде звук. Медицинската сестра до нея, мълчалива, уповаваща се на ръководството на Йосавее. Може би са използвали тайни проходи, може би са чакали подходящия момент, когато вниманието е било насочено другаде. Може би Бог е заслепил очите на търсещите, както е правил толкова много пъти в библейската история. Факт е, те са успели. Йосавее завел Йоас на най-неочакваното възможно място, не в далечна крепост, не в село, скрито в планините, а в религиозния център на царството, в самия Божий храм. Ако тази история ви трогва, оставете един лайк сега и се абонирайте за канала. Предстоят още много невероятни неща и няма да искате да ги пропуснете. Защо храмът? Защото Готолия, поклонничка на Ваал, презирала дома Господен. Това било последното място, което би търсила. И по-важното, това било мястото, където Божието присъствие обитавало по специален начин. Храмът не бил просто физическо скривалище. Той бил духовно изявление. Йосавее казваше: «Вярвам, че Богът на Авраам, Исак и Яков ще защити това дете. Поставям този живот под неговите грижи». И Бог почете тази вяра. Но пътуването едва започваше, защото да скриеш бебе за един ден е едно нещо, да го криеш 6 години, това изисква нещо много по-голямо. Вътре в храма имаше стаи, запазени за свещеници и левити, частни пространства, далеч от любопитни очи. И именно там Йоас израсна, буквално отгледан в Божия дом, защитен от свещени стени и дисциплинираното мълчание на онези, които знаеха тайната. Йосавее беше женен за Юдай, първосвещеника. Това не беше съвпадение. Бог беше подготвил всичко предварително. Духовният водач на Юда беше точно подходящият човек, който да защити наследника на трона. Той имаше власт, достъп и най-вече разбиране за това, какво е заложено на карта. Юдай веднага разбра, това дете не беше просто принц. Той беше продължение на Давидовия завет. Той беше линията, през която щеше да дойде Месията. Да защити Йоас означаваше да защити Божия изкупителен план за цялото човечество. И така, в продължение на 6 години, храмът пазел тайна. Едно момче тичало по свещените коридори, играело във вътрешните дворове,
Учело се за Божия закон директно от свещениците. То не знаело кой е всъщност. Не разбирало защо не може да си тръгне, но било подготвено, оформено, обучавано. Междувременно, отвън, Готолия царуваше безспорно. Тя си мислеше, че е победила, че всичките й съперници са мъртви, че тронът й е сигурен. Тя насърчаваше поклонението на Ваал, оскверняваше храма на Господа и отклоняваше народа все повече и повече от истината. Но само на няколко метра разстояние, на мястото, което тя най-много презираше, най-голямата заплаха за нея нарастваше. Не заради човешки заговор, а защото Бог не изоставя обещанията си. И всеки изминал ден беше ново доказателство. Това, което Бог е предопределил, никой тиранин не може да го отмени. 6 години могат да изглеждат като вечност, когато пазиш тайна, която може да ти струва живота. Всеки ден беше изпитание на вярата, всяка стъпка пресметната, всеки разговор внимателно обмислен. Юдай и Йосавея не можеха да се поколебаят. Свещениците и левитите, които знаеха истината, не можеха да коментират, дори помежду си, в моменти на небрежност. Една единствена грешка, една единствена дума не по реда си и всичко щеше да бъде загубено. Помислете за натиска. Готолия имаше шпиони, имаше войници, имаше абсолютна власт. Ако заподозреше нещо, щеше да нахлуе в храма без колебание. И животът на Йоас и на всички, които го защитаваха, щеше да бъде мигновенно унищожен. Но Бог подкрепяше всеки един от тях. Ден след ден, месец след месец, година след година, детето растеше силно, здраво, учеше се за Бога на Израел, за справедливостта, за царството, което един ден щеше да бъде негово. Междувременно нещо се строеше. Не просто запазването на един живот, а подготовката за възстановяване. Джояда тихомълком събираше подкрепа, разговаряше с лоялни военни командири, укрепваше съюзите с онези, които копнееха за промяна, чакаше подходящия момент. Защото вярата не е пасивност. Вярата е действие в Божието време, а това време наближаваше. 6 години мълчание, 6 години чакане, 6 години невидима, но абсолютна божествена защита. И тогава, най-накрая, дойде денят, в който тайната трябваше да престане да бъде тайна. Защото Бог не само запазва, но и възстановява, а възстановяването на Юдея е на път да започне. Йоас вече беше на 7 години. Той вече не беше безпомощно бебе, а момче, което щеше да открие кой е всъщност. И Йодай знаеше, времето беше дошло. Но разкриването на Йоас не беше лесен въпрос. Готолия все още имаше армии, тя все още контролираше двореца. Едно прибързано действие би означавало сигурна смърт. Затова Йодая планираше всичко щателно. Той събрал стотниците, доверени военни водачи, и ги накарал да влязат в храма на малки групи, за да не предизвикат подозрение. Накарал всеки от тях да се закълне във вярност пред Бога. И тогава, за първи път от 6 години, разкрил тайната. Представете си реакцията им – шок, неверие, надежда. Законният наследник беше жив. Обещанието на Давид не беше унищожено. Бог беше запазил остатък. Юдай раздаде оръжия, принадлежащи на цар Давид, съхранявани в храма. Той организира сигурността на стратегически смени. Подготви всеки детайл от публичното разкритие. И след това, в тържествена събота, в момента, когато храмовата стража се сменяше, изведе Йоас. Момчето беше облечено в царски одежди. На главата му имаше короната. В ръцете му беше свидетелството, препис от Божия закон. И пред избрани свидетели Юдай го помаза за цар на Юда. Викът отекна: „Да живее кралят! Да живее кралят!“ 6 години мълчание току-що бяха нарушени. И звукът на тази прокламация щеше да разтърси цялото кралство. Защото когато Бог реши, че е време, никаква човешка сила не може да го спре. Готолия чу шума, викове на празнуване, тръби, възгласи, идващи от храма, мястото, което тя игнорираше и презираше. И тя се затича там, за да види какво става. Това, което видя, я парализира. Момче в двора на храма.
облечено като цар, заобиколено от верни войници, аплодирано от хората, които започваха да се събират. И тогава ужасното осъзнаване, това беше нейният внук. Внукът, когото беше заповядала да убият преди 7 години. Той беше жив и беше коронясан за крал. Готолия раздра дрехите си и да извика: предателство, предателство! Но думите й не бяха чути, защото истинското предателство беше нейно, срещу собственото й семейство, срещу народа, срещу Бога. Йодай веднага издал заповед: не я убивайте в храма, защото дори по справедливост не бива да се осквернява свято място. Затова войниците я извели навън и там, по пътя на дворцовите коне, тя била екзекутирана. Цялото царство знаеше в този ден: Йоас, законният наследник, беше жив. Родословието на Давид не беше унищожено. Божието обещание остана непокътнато. И всичко това, защото една жена избра да действа, когато всички останали мълчаха. Хората разрушиха олтарите на Ваал, те събориха идолите, те убиха жреца на Ваал. И вълна от духовни реформи започна да залива Юдея. Светлина отново заблестя там, където царуваше тъмнината. Йоас се възкачи на трона. И докато Юдая беше жив, царят ходеше в пътищата на Господа. Храмът беше възстановен. Истинското поклонение беше възстановено. Народът изпитваше мир. И всичко започна с тайно решение, взето 7 години по-рано. С жена, която се осмели да се довери, че Бог ще изпълни словото си. Историята на Аталия е мрачно напомняне. Може да заемаш трон, но ако не Бог те е поставил там, падението ти е неизбежно. Тя управлява 6 години. Мислеше си, че е победила, но през цялото време Бог запазваше това, което тя се опитваше да унищожи. Екзекуцията на Готолия не беше просто политическа справедливост. Това беше божествена справедливост. Тя беше проляла невинна кръв. Тя беше осквернила земята с идолопоклонство. Тя се беше опитала да заличи месианския произход. И сега всичко това си струваше цената. Но тази история не е просто за края на един тиранин. Става дума за възстановяването на обещание. Йоас не беше просто поредния цар. Той беше живо доказателство, че Бог спазва думата си, независимо колко невъзможна изглежда ситуацията. Когато Бог обеща на Давид, че тронът му ще бъде вечен, той не говореше просто за политическа династия. Той сочеше към Исус Христос, потомъкът на Давид, който щеше да царува вечно. И всеки път, когато този род беше застрашен, Бог се намесваше. Понякога по зрелищни начини, понякога тихо. Падението на Аталия възстанови реда в царството, но то възстанови и нещо по-дълбоко – надеждата. Защото хората видяха със собствените си очи, че Бог не е изоставил завета си. И същата тази вярност продължава и днес. Обстоятелствата може да изглеждат невъзможни. Злото може да изглежда победено. Но Бог винаги работи, винаги защитава, винаги изпълнява това, което е обещал. Готолия падна, защото се бори срещу Божията цел. Йоас се издигна, защото беше в рамките на тази цел. И всички ние трябва да се запитаме, на чия страна сме. Йосавея се появява само няколко пъти в писанията. Името й е споменато накратко. Няма дълги разкази за живота Парибии. Няма драматични речи, приписвани на нея. И все пак, без нея, историята на Израел би била съвсем различна. Тя не търсеше признание, не изискваше почести, не очакваше името й да бъде запомнено, просто правеше това, което трябваше да се направи. И това е, може би, най-силният урок от всички. Бог не се нуждае от герои, които търсят светлината на прожекторите. Той използва хора, готови да се подчиняват мълчаливо. Хора, които действат от убеждение, а не за аплодисменти. Хора, които вярват, че Той контролира нещата, дори когато никой не ги наблюдава. Колко йошевци има днес? Хора, които защитават животи, пазят истини, подкрепят семейства, служат мълчаливо, хора, чието имена никога няма да се появят в заглавията, но чието действия променят съдби. Библията е записала името Йосавее, за да ни научи на нещо дълбоко. Бог вижда, Той почита и използва онези, които са верни в тайно,
също толкова колкото и онези, които блестят публично. А тя можеше да си помисли, коя съм аз, че да се противопоставям на кралица. Но тя разбираше нещо по-голямо. Не ставаше въпрос за нея. Ставаше дума за защита на Божието обещание. И когато действаш за нещо по-голямо от себе си, Бог ти дава сили, надхвърлящи собствените ти сили. Йосавее е вечно доказателство за факта, че смелостта не е липса на страх. Тя е да правиш това, което е правилно, въпреки страха. Тя е доверие, че Бог ще почете твоето послушание, дори когато резултатът все още не е видим. А ти? Какво обещание от Бог си призван да защитиш днес? Какво трудно решение е пред теб? Запомни, Бог не се нуждае от съвършенство. Той се нуждае от наличност. Тази история ни учи на нещо, което често забравяме. Бог не е ограничен от нашите методи. Той не се нуждае от човешки стратегии. Той не зависи от политическа власт или военна сила. Той действа чрез смела жена, чрез верен свещеник, чрез скрито бебе и в определеното време той обръща всичко. Йосева ни показва, че истинската вяра е действие, когато не виждаш крайния резултат. Тя защитава обещанието, дори когато всички вярват, че е мъртво. Тя е доверие, че Бог работи, дори по време на 6 години абсолютно мълчание. И същата тази божествена вярност се простира и до нас, защото векове след тази история в Витлеем се роди момче. Пряк потомък на Давид, цар, който не се нуждаеше от скривалища, защото той самият е скривалището. Цар, който не беше запазен от стените на храма, а който се принесе в жертва на кръста, за да ни опази. Исус Христос е крайното изпълнение на обещанието, което Йосавее защити. Всеки път, когато родословието на Давид беше застрашено, Бог се намесваше, защото чрез него щеше да дойде Спасителят на света. И така, когато си мислите, че всичко е загубено, когато злото сякаш побеждава, когато молитвите ви сякаш не са чути, помнете, Бог работи в тишина. Той работеше, когато Йоас растяше в криене. Той работи в живота ти сега, дори когато не го виждаш, защото Богът, който пази бебето в продължение на 6 години, е същият Бог, който те поддържа днес. Защото моите мисли не са вашите мисли, нито пътища са моите пътища, заявява Господ. Исаия 55:8. Доверявай се, подчинявай се и нека Бог напише историята. Историята на Йосавее ни предизвиква да преосмислим какво означава да бъдеш използван от Бог. Тя не е била пророчица, не е извършвала публични чудеса, не е предвождала армии, но е спасила цял народ с решение, взето тайно. И това повдига въпрос за всеки от нас. Какво иска Бог да направим днес? Кое дете трябва да защитим? Каква истина трябва да запазим? Какво обещание трябва да защитим, дори когато никой не ни гледа? Може би преминавате през своите 6 години мълчание. Моменти, когато изглежда, че нищо не се случва, че молитвите ви не се чуват, че злото побеждава. Но помнете, Бог е работил през цялото време и Той работи в живота ви сега и сега. Ако тази история ви е докоснала, оставете коментар, в който да кажете «Бог работи в тишина» и споделете това видео с някой, който има нужда да си припомни, че Бог никога не изоставя обещанията си. Абонирайте се за канала и включете известията, за да не пропускате други библейски истории, които почти никой не разказва, но които могат да променят начина, по който виждате Божията вярност. Йосеба ни учи, че служенето на Бог не винаги е свързано с грандиозни платформи или публично признание. Понякога става въпрос за мълчаливо послушание, вярност в тайна, смелост, когато никой не гледа. И когато правите това, Бог ви почита по начини, които никога не сте си представяли. Родословието на Давид беше запазено, тронът беше възстановен и векове по-късно Исус се роди, за да царува вечно. Всичко това, защото една жена избра да се довери на Бог, вместо да се поклони на страха. А ти, ще им се довериш ли и ти? Нека тази история укрепи вярата ви.
Нека ви напомни, че Бог вижда, почита и възнаграждава онези, които му служат вярно. И нека вие, подобно на Йосавее, бъдете инструмент в запазването на Божиите обещания във вашето поколение. Нека Господ ви благослови и ви пази. И нека Той ви използва, за да напишете истории за вяра, които ще отекват поколения наред.